başkası, ister bir şartlıkla, isterse bir stihle, isterse iki söz bize söylesin. Hani kalkabilir, hiç utanmayın. Bütün sene zaten Ambon pastorum oldu. Bütün sene kopyalardı. Bugün öyle değil. Bugün biz böyle yapabiliriz demek ki. Дейвам място разширено, за да може свидетелство yapalım. Имаме и видео. Имаме си видео. Искаме да пустим едно видео да се гледаме. Имаме и храна. Достатъчно за всички нас. Моля ви си отивайте, накрая е най-добро. Когато се храним и общуваме заедно. Моля ви да поставяме страна. İsterseniz şöyle yapalım. Küçücük kızanlar var, onlar çok bekliyorlar hediyelerini. Hepsi gelsin, ben onlara hediyelerini vereyim. Hani baksana en birincisi işte. Papa yardımcı ol, bütün küçük kızanlar gelsin. Büyüklerin karşına bakabilir. Bu kadar kızan mı var bizde? Yarı var onu. Hadi söyleyeceğim bir şey hediyenin kazanasın diye. Utanıyor çocuk çıksın. Yok bir şey. Utanarak söyle. Hadi dedi, hadi. Hadi yürü. Utanarak söyleyeceğim. Tamam, utanırsa sen lütfen. Hediyesini yok. Gel açık, gel bağış gideceğiz. Добре? Искате ли да протегнем ръце към тях и да ги благословим с една молитва? Халелуя! Господи, издигаме нашите деца пред Теб, Святи Боже, тази вечер. Ти благодарим в името на Исус Христос, Святи Татко. Моля Те, Святи Боже, да им дадеш да Те разпознаят, Святи Боже мой, от ранна възраст, Святи Боже, пази ги и закриляй ги, Святи Боже. Направи ги, Святи Татко мой, по-умни, Святи Татко, от другите деца, Святи Боже. Да бъдат по-способни, Святи Татко мой, да вървят в Твоя
отделят от пътя ти, святи Боже мой. Моля те, святи Татко, избери и святи Боже да работят в Твоята дума, святи Боже. Алелуя. Нека да бъдат светлина и сол на тази земя, Господи. Благослови ги чрез името и кръвта на Исус Христос, святи Татко. Предаваме нашите деца в Твоите ръце, святи Татко, и те моля на святи Боже да ги пазиш и закриляш, святи Татко. Ние като бащи и майки, святи Боже, колко и да се опитваме да пазим нашите деца, ако Ти не си, святи Татко, ние не можем да ги опазваме, святи Татко. Благодарим Ти за Твоята мощна ръка, че Ти ги пазиш и закриляш, Господи. В името на Исус Христос.